всички вие имате един страхотен шанс вашия живот да бъде коренно променен. Преди да се представя, ще кажа, хора, които ползват тези продукти на тази компания са здрави хора. Това го казвам на 100% сигурност, нали? Хора, които търсят шанс за нови възможности, да получават допълнителни доходи, имат прекрасна възможност да заработват сериозни пари в компания T&D. И наистина да се радват на едно прекрасно бъдеще. Аз се казвам Таня Митовска, от град Пловдив съм, на 51 години съм. Ще кажа две думички за себе си, все пак да знаете какъв човек стои пред вас. Аз съм се занимавала с бизнес много години, от 90-та до 2005 година. Търговия с авточасти, дейността ми беше авточасти и транспортен бизнес. И вижте, да, аз съм вкарала много сериозни пари, нали сега не съм дошла да се хваля. Искам да ви кажа, че съм човек, който търся шанс за нови възможности и винаги съм се старала да работя там, където наистина се заслужава да работи човек, нали? Да знам, че моят труд не е напразен, това искам да кажа. И 2005 година аз замразих моята фирма, затворих моята фирма, защото ударих кризата, започна почти нищо да не върви и започнах да търся шанс за нови възможности. През последните 3-4 години бях абсолютно без работа, нищо не съм работила. И от една година работя в компания T&D. Точно от една година, откакто компанията стъпи на пазара в България, като развитието на цяла Европа започна от град Пловдив. Нали? На България, на цяла Европа започна от град Пловдив. Русия е първа, България е втора страна в компания T&D. И защо съм в тази компания? Защо реших аз да работя в тази компания? Аз реших да работя в тази компания, защото видях, че компанията предлага продукт, който го няма никой на пазара. Няма френска, няма немска, няма американска компания, която да предлага продукти на тибетската медицина. Разбирате ли? Компанията продава продукт, който предлага продукт, който сам се продава. Разберете това. И резултатът е моментен. Продукти дават резултати сега и веднага. И разбирате ли, че с такъв продукт успехът е неизбежен. Вие имате чудо в ръцете си, държите чудо в ръцете си, помагате на хората, всички хора имат резултати. Няма значение какво ще ползвате. Всички продукти работят сега и веднага, безупречно. Това беше първата причина. Аз бях длъжна да пробвам продуктите, да се убеда 100% в продукта, защото когато застана пред вас, аз трябва да знам на 100%, че няма лъжа. Нали така? И оттам нататък е грехота, ако вие ползвате нещо и не разказвате на хората. Разбирате ли? Това е първо. Второ, защо съм в компанията? Ами защото видях шанса да бъда първа. Първа за България, първа за Европа, първа за цял свят, защото това е чисто нова компания, която току-що стъпва на пазара в Европа и започна от България. Повтарям се, нали? Така че хора, които се занимават с бизнес, знаят какво означава да бъдат първи в един бизнес и с уникален продукт в ръцете си. Така, компанията се казва T&D, което в превод означава небесно съвършенство. Вижте, Тян е небе, Д е съвършенство. И наистина продуктите, нека после да оправим сметката или сега така да се... Ами не чакайте, искате ли сега да оправим сметката? Айде.